Там това, че по втора урока. И здравейте на всички, аз съм Experience Plays и тук сме на Range Plays. Добре. И така ме CSGO в един сервер. Ти къде си? Ами на бесъм. Майка ти! Фак, умрях. И да, в момента ще ви покажа малко нубърски скил. Също сега да спекваме Range, да видите какъв е добър. Ти умря ли е? Да. Викам да покажа какъв си добър, пък ти си умрял. Еми те човек отпред влизат, отзади влизат. Аз нямам никакви скинове. Аз имам. Както виждате, аз съм non-stream player. Ще сменим името, спокойно. Ще го сменя. То лесно. Да бе колко време снимам да не правя много дълъг клип. На мене, знаеш кой ми показа CS-а, между другото? Какво? А то са Христов. Какво? Христов, той всъщност ми показа, нали, CS, едва почнах да го играем, още като го купих. Защото не знаех, нали, абсолютно нищо. Чай, че ми пиша тук. Не знаех абсолютно нищо. No Realty Ships. Ти къде отиде? Има тук. Къде си? На спаун съм, ако искаш. Аз стоя на Ато ще чакаля. На ли си? С кого си авепа ли? С код. Вой на CS 1.6 с код съм много добър. Влеза. Ей, Какво? нищо не успай да Ма взема. чакай, човек, какво става тук е нищо? Да. Да. Къде си? Ей го проблема, че аз тук не съм се оправил. Ти умря, нали? Да, сега ще те кончай. Тесна младя, бе. Ето ще ме много яка песен. Twisted, чай да видя този акаунт, никам. Искаш ли другия път клипа да е с Христов? Може? Не знаеш, че той е скупена. Той е тук, не? Ами не е тук, ама е скупена. Между другото, абонирайте се за Range Play, сега ще оставя линк към канала му в описанието. Нали аз да бъда щедър? Събота ще излезеш? Сигурно. Без знам какво е. Вайтос, Нигвар, виж какво АВП има. Драгон Лор, нали? Или Азимов. Асимов. И аз го имам. Всичко имам аз тук. Войчика, някакви бъгове, някакви вируси или кой имам, да я знам и много забила. Пък тос, сега пича, дето ще ми дава акаунта Войчик направо целия треперя. Комаскам никой ще го Ще правя. да акаунт за CSGO. Да. Бахти. Че и скинове имаше. Някакви тъпи скинове. Той ще ги Защото и аз треди. замислям да се купувам. Сега. Но са радваща игричка. А, не бе. Аз не мога да разбера как ви крадат акаунтите, смисъл... Сега ще му наципи, ес, на 50 му остави. Ти ли си с Симов? М? Аз съм на Аз съм... Мале, ма ние сме почнали, чек. Голям съм шматара. Аз сега чекаля. Мен тук е някой ма гледа на спаун. Нищо не убия, въй смолк, въй то смолк му спаси човек. Аз ма ми бъни хоп, обаче не мога. В смисъл, мога да правя бъни хоп, обаче сега нищо не мога. На едно Направи ще си го да скачаш с крола. Що? Защото така се прави бъхъп. И не се прави с пейса. Малко те е трудно. Напротив, с крола се скача много лесно. Гледай, ма какво съм машина. Аз съм бахтинума. Гледай са. Аз съм на Ато, ти къде си? На Б. Тук е пълно. Нека го... Бъй! Фак, цепиха му. Че кажеш заглуша за малко. Какво? Ще заглуша за малко. Добре. Които не правиш. Тук фърчат кушване.
А, фак. Как може да е? Да, бях. Нищо няма да взима тази игра. Даже кил нямам. 0-3 съм. Нали 0-9. И да, ще се върна след малко. Там тези акаунти, не знам какво да правя вече. Да, отново съм тук. Искаш да гледаш сега как го правим? Ти къде си? Да, ще правя. Не само. Къде си, бе? На ярд съм. Аз отивам към ярда, ще чука да говоря, май. Добре, че не трябва да учиш. Аз съм учил. Да. Ма аз пак ще уча спокойно. Аз 2 часа. Аз 2 часа се прибрах, че се прибрах от училище, значи ще сядам. Прибрал съм се за... Къде сте учебници, като си учил? Там това? Че по втори урока не си го научила още. Ай, Охо, ставай. Да не те карам да ми го разказваш. хубаво, айде. Мен да ми. Те да минеш. Хечота. Вай, как мазе. Фак. Тъй, тук за малко спрях. И отново съм тук, де. Една бомбичка взех. Такова пишем, да. Още малко. Тази игра свършваме. Затварям. Затварям. Спирам клипа. Майка ти. Вай. Тези много реч в този клип. Надявам се да ви е харесал. Харесайте клипа, ако е така и да, чао чао.